Ще ми купи за 2000 лева. Разбираш ли, ама ги наслагва, па викаш няма 200 лева да останеш. Опасна. Викам, майката е каза да прави музиката 2000 лева и Янето само се служи. А тръгна да, да? Ама това е страшно. Да. Виж как дупа. Да не ме изтървете някъде. Мама, виж, e-bike. Това е електрическо. Да. Искам всички толкова. Това те хубаво ли? Деча. Да. Дръсана. Don't you push your toes like... Вие в колко часа се сътръгвате? 6 часа. Похладно. Да, виж. И плати ги ми. Виж как Una parte Някъде видяхме ние апартамент, си продава чакали да там тихо. Може да минали от там на двойно. сега спак си. Пишеш ли колко пари? Не. Ето тук за апартаментата. Нормално апартамент беше продавал след това на патка. С годините види така да шуркне тази. Продава и телефона. Как е на влакче, Силви? Значи преди оня Нептуна хотела, преди хотела Нептуна е така, когато в тази аптека се гледа така на 4-ти етаж. Да не си чукнеш главата. Та блага е така умни. Удница. Народ. Виж какво си, няма нищо да видяли. Не върви. Виж, тук няма вече такива сергийки работи. Да, не това. Пълно с шоколад. Хендешоп. Да? Душа! Някой ще кафя. Мама, бе! Да. Е, това влак как от тук ще минава? Не виж какво. Качвате се. Мама, бе, ма попали фана.